Учи, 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 учи. Отучвайте 15-та седмица, ректора каза. Отучвайте 15 септември, ректора каза. Отучвайте и 22 септември, ректора каза. И да отучваме 8 декември, той не се отказа. Ще ме видиш събота, да отучвам всяка лекция, непредвидена в плана или пропусната, така до края на семестъра. Събота в София ще стоя и ако издържа, всичко ще бъде върха. Ще ме видиш събота, да отучвам всяка лекция, непредвидена в плана или пропусната, така до края на семестъра. Събота в София ще стоя и ако издържа, всичко ще бъде върха. Беше вторник, спомням си много добре. Имах лабораторна по химия в стая 111-2. Посрещнаме Лирков с дежурно усмихнатото си лице. Затова имах толкова добро и весело настроение. Както обикновено започна да обяснявам веднага неща, които имат доста общо с предмета химия. Но по едно време, докато говореше, той спомена, че някой някога ще учи в някоя събота. Тези думи бяха последвани от неговия готин смях, но от тях в крайна сметка нищичко не разбрах. Беше ми страшно забавно и аз не спрях да се смея. А за това какво приказваше той, нямах идея и все пак най-упорито се опитвах да проумея и да разбера това, за което в момента ти пея. От колеги 7-2 разбрах заповедта и нямах друга опция, освен да я проверя. Ще ме видиш събота, да отучвам всяка лекция, непредвидена в плана или пропусната, така до края на семестъра. Събота в София ще стоя и ако издържа, всичко ще бъде върха. Ще ме видиш събота, да отучвам всяка лекция, непредвидена в плана или пропусната, така до края на семестъра. Събота в София ще стоя и ако издържа, всичко ще бъде върха. Да уча в ТУ сам реших, не смятам, че се натопих. Ден, 2, 5, всичко ще отучвам аз, независимо какво ви се прави на вас. И да ме мразиш, не искам да лазиш, а това, което истински искаш, по-добре е да пазиш. Достатъчно добре в училище съм си поживял и достатъчно дни безучастно съм проспал. Когато исках, просто правих най-добрия купон, но това, че уча сега, не значи, че съм вече гълфон. Ако трябва да отучваме, ще отучвам и на сън, но във всичко ще се пробвам най-добрия да съм. Относно преподаватели, не знам за тяхното мнение, но на всички се старая да направя добро впечатление. И си нямам представа за твоето положение, но знае, че за всеки проблем се намира решение. Ще ме видиш събота, да отучвам всяка лекция, непредвидена в плана или пропусната, така до края на семестъра. Събота в София ще стоя и ако издържа, всичко ще бъде върха. Ще ме видиш събота, да отучвам всяка лекция, непредвидена в плана или пропусната, така до края на семестъра. Събота в София ще стоя и ако издържа, всичко ще бъде върха. Всичко ще бъде върха. Трябва да се учи. Иво Пресайза. Всичко ще бъде наред. Само гледай напред. Иво Пресайза.